тази зала, затова е толкова задушно. Благодаря ви за вниманието. Искаме да коментираме искането или идеята, повдигната от всички представители на ГЕРБ, на ключови позиции, че прекалено големи икономии са направили и поради това доходите са ниски и така естествено стигнаха до предложението, което е шокиращо за мене, на еврокомисара ни Кристалина Георгиева, да изтеглим 1 милиард. В тази връзка нашия сериозен упрек е следното. Бойко Борисов разполага в тази година с бюджет с 5 милиарда повече отколкото през 2008 година. С 20% му е по-голям бюджет. Представете си, къде са отишли тези 20% повече, т.е. къде са отишли 5 милиарда, щом не са стигнали до хората и са генерирали тази бедност и са изкарали хората на улицата. 5 милиарда повече и резултата на протести на улицата и идея да се тегли кредит. И това се остава като задача на служебното правителство. Ние искаме да предупредим служебното правителство, разбира се, да не тегли такива кредити от 1 милиард, защото така както едно семейство не може да увеличи доходи, като вземе заем от банката, така и държавата не може да увеличи доходите, като вземе пари на кредит. Тези, по проста причина, че парите трябва да се върнат. Това е нашия коментар. А моя личен, знаете ли какъв? Аз съм изумен. Как можеш да блъснеш държавата в стената с 5 милиарда повече? Аз разбирам да блъснеш с 5 милиарда по-малко, ако разполагаш. Или с 1 милиард. Да катастрофираш, ако си изправен пред изключително тежки финансови проблеми. Но да катастрофираш при това положение е просто изумителна сръчност. В кавички. И изумителна, и сръчност. И изумителна, и сръчност, в кавички. Така че призоваваме да не се подава служебното правителство и президента на подобни призиви. Първата му задача на служебното правителство е да запази финансовата стабилност, за да не допусне разрастване на икономическата и социална криза. Не знам какво да коментирам. Всеки, който го направи, независимо от името, ще сбърка. В рамките на закона за бюджета има право да оперира, включително на външния пазар и в някакви граници може да взима кредити, но би било крайно неразумно да го направи. Вижте, това, което може да направи служебното правителство, е ясно дефинирано в Конституцията. То трябва да проведе честни избори. То е заради това. Преди това трябва да овладее политическата криза. То няма право да променя политиката на доходите на правителството на Бойко Борисов, която доведе до тази катастрофа. То няма сили да започне антимонополна политика, защото няма законова база. Няма как без закони, без платформа легитимна да започне и тази битка срещу монополите. Ние заради това предлагахме, ако си спомняте, програмен кабинет, който да може да работи при функциониращо народно събрание, да приеме тази легитимна платформа и тогава нещата можеха да изглеждат по по-друг начин. Да. Оставете го за нас на този. На България
Остана един въпрос. Може ли да? Да. Единственият начин, това, което питате да се случи, е хората да припознаят в своя кмет, в своята община, в своя областен град, тежко корумпиран човек, свързан с голяма популярна групировка, както беше случая с Кирил Йорданов и Тим във Варна. Това не беше от вчера, то не беше плод само на тази политическа конюнктура. Варненци се бяха нагледали на едно нахално, безобразно и, да кажа, нагло поведение. Съжалявам за многото прилагателно. Ако хората припознаят в своите кметове, това не можем да го кажем ние тук в центъра, подобно поведение, подобни дълголетни практики, то тогава те ще излязат и ще ги назоват с имената им. Ние не можем в момента да гадаем и ще бъде даже спекулативно, ако си позволим подобно нещо. Вижте, съм дълбоко убеден, че тази политическа криза в момента изисква радикално решение. Тази алтернатива, която вие казвате, дали БСП или ГЕРБ, не е това радикално решение. Давам примери, ако имате търпение. БКП се провали в опита да стартира реформи в страната през 1989-1990 година. Постигна споразумение на кръглата маса, спечели изборите за Велико народно събрание. Назначи свой кабинет при абсолютно изхабена способност да управлява страната. Луканов катастрофира само след няколко месеца. Да, просто казвам, че в ония период, в онова време, опита БСП през печалба на изборите да изиграе ролята на алтернатива, която ще прави реформи, беше абсолютна катастрофа. Друг вариант. БСП и алтернативата НДСВ. Кога се разигра този сценарий? Спомняте си го много добре. Нали така? 2005 година. По същия начин, както вие сега смело формулирахте, те бяха двете алтернативи. Двете алтернативи дадаха една. Тристранната коалиция, която на практика корумпира цялата система. Тоест, не се намери верно решение на проблемите на страната. Сега вие се опитвате да предпоставите волята на избирателя, казвайки кои ще бъдат основните парламентарни сили. Моят отговор е, ако това е варианта, ако това се разиграва в момента, ще свърши по същия начин, както историята е показала. Да. Ниската избирателна активност е проблем за българската демокрация. В този смисъл ще загубим всички, тъй като ще имаме едни избори, чийто резултат, дори да бъде в рамките на закона, няма да бъде приет като убедителен от никого. При всички положения обаче, нашето желание през последните седмици беше поне част от исканията на протестиращите да бъдат включени в изборния кодекс, да бъдат направени възможните промени, за да може тези хора, които сега протестират, да не си отидат вкъщи дълбоко убедени, че партиите са ги изиграли. Трудно беше, но успяхме поне накрая най-после да прокараме тезата за програмно правителство с работещ парламент, тъй като първосигналната реакция беше изключително вулгарна и груба и невярна, а именно, че ДСБ иска да управлява. Така че това, което мога да кажа, ще загубим всички, защото начина по който се навлиза в тази кампания, бързината, с която бяха насрочени всички дати,
не вслушването в протестите на хората, специално реалистичните искания имам предвид, не включването ще доведе до ниска избирателна активност. И всеки, който се представи добре на тези избори, всъщност ще носи усещането, това ще бъдем и ние, защото ние ще се представим добре, ще носим усещането, че българските партии не направиха нужното, за да поканят отново тези така разколебани или пък напълно ядосени граждани да участват в изборния процес. Това е. А има един, който ще спечели. Това е Движението за права и свободи. При ниска избирателна активност Движението за права и свободи ще увеличи силно присъствието си в парламента, заедно, вероятно, с крайно анархистичния комунистически вот. Тези, вероятно, и те. Тези ще спечелят при много ниска избирателна активност. Какво че изпочвате Института за модерна политика, последното изследване, че вие се спечелите? Ето, ще спечелим извън председателя на щаб. Така, уважаеми зрители, толкова по пресконференцията на ДСБ, както виждате, отново